Тук няма никой. Няма. Я да види глазата да не е. Там има ли някой? Аз ще пазя за сад. Хайде, ти бъди зад курника, да видиш дали има някой. Шейно, ти къде тръгна? Изпращам малкия. Къде? Не те виждам, аз ще бягаш. Още е за тига. Бягам, за сада съм. На засада. Ти дам аз за засада. Стига сте викали, няма нищо, Има. Като има къде? Абе, не знам, ама го има. То сега се е затаило някъде и ни гледа. Сега по принцип го няма, ама го има. Вижте какво. Я взема вече да пиеш по една бира. Айде, ще да ти искаш ли? Ще ударя. Айде, братче. Аз държи всичко. Обаче стъпка по стъпка. Знаеш, аз съм жених човек. И трябва да знам пътя, как се казва. На здраве. Айде. На здраве. Нали ви казах, нека да си вечер и до някое време нещо тръгва по тавана. Така, скръц, кукумяк, пойкокряк, цяла нощ. Тия котките не знаят чужди езици, братче. Аз къде да знам, че е котка? Аз отначало помислих, че е котка, ама не. Защото котката стъпва леко, а това нещо стъпва тежко. Няма 60 кг поне. 60 кг? Ти как разбра, че е 60 кг? Според скърцането. Що ме 60 кг значи е човек, така ли? Не човек. Какво ще търси човек на тавана посред нощ? Това нещо е нещо много странно и неизследвано. А как няма да е странно? Що едната му стъпка е 60 кг, амко е на два крака? Колко прави се? Ако е с 4 крака? 240. Момчета, но е с един краче. Ти досиш на тавана няма да издържи? Не знам, може и да куца. Не съм го виждал, само го чувам. Странна работа. Това що му куца? Това нещо не е животно. И какво е? Това нещо е... това нещо е... Давай нататък, като го фаним ще разберем. Хайде на здраве! Сутрин качвам се на тавана и няма нищо. А вечерта пак. Какво? Скръц, думбрлък, скрицолък, кукумяк и пойкокряк. Как ти чаква пойкокряк, братчета? Аз знам какво, момчета! Какво е? Давай нататък, ще видим. Давай. Шейно, айде стига да спри сада, гледаш там до сада. Гледам, давай. Значи на третата нощ не се появи. На четвъртата... Какво дойде? Не. На петата нощ пак не се появи. Аз се поуспокоих малко и започнах да спя. И на шестата нощ... Колко дойде ли вече? Не. Настъпи пълнолуние. И като светна една луна, като сребърен грош. Не ме хваща сън и това е. Погледнах луната, кръгла и прозрачна, като топка каменна сол, изблизана от небесните краи. Погледнах към нея, всичко се вижда. Планини, равнини, пресъхнали морета, разбити пътища, с кратери по тях, както при нас, и развалени от древни крепости. Та дори една суха череша видях. Череша? Череша ли, братче? Да, ама суха. Но как няма да е суха? Я погледнете климата как се променя. Жега, градушка,
Капчица дъжд не капна това лято, момчета, всичко изсуши. Така е, шеф. Абе, тя е суха, защото на Луната няма вода. За това, Няма. като при нас, това лято. Да. Абе, може и да им завали, дявол го знае. Може. Аз пък като се качих на тавана и се загледах в луната, си представих, че вървя по дъното на една суха река. Вървях и стигнах дъното на един сух язовир. Стъпвайки по миделите черупки, чувам. Скръц! Спрях и пак чувам. Скръц! Огледах се. Онова нещо върви зад мен. За тебе? Да. Приближи ме на 3 метра и спря. Ама ти го виждаш ли, бе? То тъмно нищо не виждам. Нали съм на тавана. Само го чувам. Добре, а как разбра тогава, че на 3 метра? Как разбра, вече? Послух. Бачена, това само на тавана ли става? Ами, само започна оттам, а на сутринта го чух и от другата страна на къщата. И той всяка нощ, а? Ами, не всяка, но когато го няма, го очаквам, а пък когато се появява, пак не мога да заспя, защото искам да разбера какво е. Лошо, брачет, лошо. Лошо не, ами... И, като не мога да спя, става ми, започвам да се самоизмъчвам. Как така да се самоизмъчваш? Самоизмъчваш, Бачена. С мисли. Смисъл? Да, и започнах да правя едни неща, Какви неща, брачет? за които не искам да ви говоря. Брачетно, какви са тези неща? Жена, не моля се безнамеци. Вие си този съда. Ама чакайте, то не е каквото си мислите. А какво е? Ето, това започнах да правя. Това не е ли парната инсталация? Беше. Това сега е парен часовник. Ето, тук е хотелът, а отпред са механизмите. Много топли, бе, много. Вярно топли. Нищо, на мен на зима, като погледнеш колко е часа, ще се стопне. Как няма да се стопля? По 4 кофи въглища гълта на денонощие. 4 кофи? 4. И аз се сипвам. Ама, какво да правя по цяла нощ, докато се ослушвам? Няма да се ослушваш и това е, бе. Лесно ти е да го кажеш, ами ако ти си на мое място. Защо аз, бе? Какво имаш предвид? Чакай сега, Филипе. Кой не искаш да Има нещо против, бе. Няма нищо, бе, Филипе, аз казвам примерно. Ти имаш нещо предвид, за да казваш Филипе. Примерно казвам, бе, нямам нищо предвид. Аз даже не помня какво исках да кажа. Ставаше въпрос, че го чувам. А жена ти? Какво жена е? Тя чува ли го? Казва, че не. Жена, изпри се казах, че десна ме Ти чувства. не дей да слушаш жена ти какво казва, а гледай какво прави. Жено. Нищо. Той да внимаваш се тая, Какви намеци? Нищо Слушай, сега, или си стой там засадът, или Или си засадът. Филипе, спокойно, бе. Че като гледам твоята женичка, няма да се очудя скоро и по твоята лампа тръгнат. Чакай сега, Филипе. Чакай, слушай. Чакай, ще кажа. Имам предвид, че някой може да наобикаля наоколо заради Верка, без тя да знае. Хора има всякакви. Това пък изобщо не ми е минало през ума. Виж какво? Ти пак щеш да разбереш. Само че последен. Айде да здраве. Верке! Верче! Какво си развикал, бе? Така. Седнали на биричка. Каква биричка? Няма... Хванахте ли го? Кого? Кого И да... откъде да
знам, нали гоните нещо. А какво гоним според тебе, бе? Не знам. Верке, сутрин, като ходи, къде ходи? За мляко излизат, за мляко. За мляко. Нямаме такива, от сега нататък ще ходя аз. Точно така, братче. Бременна жена тръгнала за мляко тя. Верча, за обед, къде ходи? За хляб. О, да ги нямаме такива. От сега нататък ще ходя аз. Ами тебе, я вижи, бременна жена тръгнала за хляб, молен съм. Верче, след обед къде беше? Бях на женската консултация. Да ги нямаме такива. От сега нататък ще ходя аз. Точно ли? Бременна жена тръгнала на женска консултация, само так. Верче, като ходиш насам-натам, Успел чуваш ли си питай? да си забелязала нещо особено. Какво, например? Ами, примерно, да ти заглежда някой особено. Какво имаш предвид? Мъж евентуално. Моля! Ти за това ли? Не ви е срам да се събрали тук, ами ти бе, Не се е срам ти! Ами е лъжал по цяла нощ, че пусти солници правил, а? Да. Я виж като колко грам са казва термометъра, бе, и то. Аз повече няма да стоя тук и няма да живея в тази къща, така да знаеш. Всичките ми цветя изсъхнаха. Свинята не ще да прихване. Кокошките не искат да снасят, а пък на това отгоре козите изпокъртиха обора. И крабата не ще да влиза вътре от жега. Твора даже къртици няма. И аз ще избягам, така да знаеш. Какво? А пък той ме подозира. В какво? В любов, да. С онова нещо. Кое нещо? Ами питай го. Ама аз такво това исках да обясня. Като си легна вечер и нещо тръгна по тавана. Скръц. Цяла нощ. Кукумяка и пойкокряка. Пойкокряка. Цяла нощ. Отначало помислих, че е котка. Но не е. Защото котката стъпва леко, а това стъпва тежко. Страшно скърца. Много скърца. Абе, знаете ли какво скърцане ще ви дам? Пепо. Кой ще ви прекопае градините? Ще ви се захарва кисел. Ще ви дам аз едно скърцане. За работа като е скърца. Ама диричката не ви скърца на главно, нали? Край! Следствието беше до тук. Как те беше? Ами до тук беше. Искам да кажа, че няма по-голям идиот от този, който е измислил еманципацията. Защото, когато измислиш нещо, трябва да измислиш и как да се отървеш от това нещо. Защото трябва да отървеш света от това, което вече си измислил. Шейно, остави сега света и човечеството. Дай да измислим как да отдържим брачеда. Ти човечеството. То човечеството е неспасяемо. Ами неспасяемо, ето да вземем пример Годинко. На него кое му е спасяемото, бе, Продане? Може да ми каже. Той първо не си е дал сметка какво трябва да слуша и какво не трябва да чува. Ще го спасяваме. На този свят има хора, които чуват неща, които даже не са слушали. Слушай, бе, Шейно. То ако се заслушаш, все ще чуеш нещо, дето не е за чуване. Чакай. Започни от начало, аз ще записвам всичко. Айде. Добре. Значи, легна си вечер Така. и по някое време нещо тръгва по тавана. Скръц. Кукумяка и Пойкокряка. Отначало помислихме, че е котка, но не. Защото котката стъпва леко, а това нещо стъпва тежко и е 60 кг поне. Но не е човек. Щом едната му стъпка е 60 кг, значи Ако е с два. е 120. А с 4 крага ако е? 240. 240 пиши, Пепо. 240. Тъно е с един крак. Чакай, сутрин като се кача на тавана няма нищо. А вечерта пак. Скръц.
Чакай, ти не разказваш въобще хубаво. Не казвай, ти разказваш. Айде, да, разкажи. Значи, това нещо е 60, 120, 240, покряка, покомяка, борупа, давай нататък, да го фанем, ще разберем какво е. Ам кажи ни какво е. Давай, ще го разберем. Има време, ще разбереш. Добре, ти на мене тия царски приказки не ги пробутвай. На мен вече всичко ми стана ясно. Какво ясно? Какво ти е ясно? То е ясно, ама докато не се изясни, нищо не е ясно. Нищо не е ясно, но вече имаме някакви изходни данни за разсъждение. Така, първо, това нещо скърца. Да. Скърца. Второ, тежи 60, 120, 240 кг. Да. Трето, не е котка, но не е човек. Четвърто, не е кон, защото конят тропа, а не скърца. Кон. Ма как ще се качи кон на тавана? Ами не ме интересува как ще се качи кон. Аз разсъждавам по принцип. Като съберем още данни, ще съставим психопрофил, а полицията ще състави евентуалния портрет на това нещо. Психо какво? Психопрофил ще съставим. Нищо няма да докаже този психопрофил. Защо? Защото такова нещо няма. Как ще няма той, нали го чува? Онова, което не се вижда, няма смисъл да се коментира. Защото живот е доказал, че коментирането на невидимите неща е безмислено. Да. Ако се замисли човек, то даже и самите невидими неща нямат смисъл. Но ако пък не се замисли, може и да има. Как да няма, като има? Аз нали го чувам? Аз пък не го чувам. И дори когато ти го чуваш, аз пак не го чувам. И като се заслушам, и заспивам, и после оглавявам. Да, Верчи! О, и аз съм така. Ама понеже на мен работата ми е такава. Да. Че аз като седна в локомотива не чувам нищо друго, освен шума на двигателя. То при такива скорости какво ли да чувам? То нищо не може да се качи във влака. Освен някой гратищия на гара. Да, един път на гара Роман, един гратищия се качил във влака и се заключил в туалетната. 2 седмици стоял човек в туалетната. Стоял и чакал. Ама то без билет. Ни да викаш, ни да шаваш. Добре, че накрая му отключи чистачката. Като излезе, беше отслабнал 20 кг там, ама знаеше наизуст всички гари по трасето. Да. Той със сигурност повече няма да пътува. Мене, ако ме питаш, той ползет няма повече. Кой каквото ще да казва, но клозета си е клозет. Макар че сега в ЖП му казват туалетна. Туалетна. Ама хора, кажете ми аз какво да правя. Кажете ми какво да правя. Ще взема и аз да се заключа в клозета на влака и... Ти както си ме ядосал, мога да ти заключа в нашия клозета. Какво стана, братчето? Какво стана, братчето? Спокойно! Предпазният клапан! Много му дойде парата и изби! Моя идиотче дошай да пометна! Нерчето. Да сме като в територията газа! Виж какво е бачарак. Вземи го изкарай в часовник на площада. Абе, виж как му остави, бе. Абе, братче, ще да ни избиш, бе. Летицата може да помогне с въглищата. Нищо няма да помогне властта. Властта знае само да взема. Ами, тук виж се намесили екоактивисти. Ще ни обвинят за зоновата дупка, за парниковия ефект. А виж, ако беше електрически, тогава ще да и друго, ама то на въглища. Ама кажи му, Продане, кажи му. Аз все му говоря, ама той мен изобщо не ме чува. Така е, братче. Абе, чувам, ама... Какво да направя, като чуваме онова нещо? Може път наистина човека да чува Ами нещо. не може. На нас с Филип ни се случи същия случай. Как така? Когато бяхме на опреснителните сещам се, да. на ЖП прелезите и електрическите вари, бяхме на квартира и Филип искаше да вземем един петел за загъве. Така? Отишъл от пазара, купил един петел и цял месец го обояваше в един кашон от микроволнова печка. А хазяйката 5 пъти ходила на психиатър, защото й се причувало петел да кукурига в апартамент в центъра на града. Да. Ама те по този се случи на хазяйката. На
Хазяйка. А пък Димко го чува всяка Така е. Чува го, братче. Да. Абе, хора, кажете ми какво да правя, че да ви го чувам. Кажете ми. Има начин, ако напишеш 100 пъти нищо не чува и ще спреш да го чуваш. Писането помага за всичко. Аз, например, докато съм на смяна на бариерата, написвам 1000 пъти смяната ще свърши и като стигна до 1001 път, тя наистина свършила. 1000 пъти? Да, психология. Ето ти тук е тетрадка, нали, почвай да пишеш. Айде. Ма ти сериозно ли говориш? Но сериозно, разбира се, как да не е сериозно. Аз ще записвам всичко и ще напиша дисертация на тема значението на онова нещо в битието на човека. И ще издам книга. Ама ти нали вече имаш една дисертация? И какво е това? Ще напиша още една. Какво направя по цяла нощ на бариерата, докато ти спиш? Ами спя, защото като свърши твоята смяна, почва моята. Нали работим на една и съща бариера? Какво? 100 пъти ли да го напиша? 200 за по-сигурно. Айде, ще там. 100 пъти стига. Започвам. Аз тръгвам, защото утре съм дневна смяна. Еми, той я ще тръгвам. Айде. Значи, братчет, така се разбираме. Трябва да върна вече бутилките на магазина. Някъде. Така. Ако това нещо се обади, ти се обаждаш на нас. Идем всичките и го хващаме. Да. Ей, мамицата му и нещо. Не стигаше тази сиромашия, на този хал самото нещо не трябваше. Откъде ни дойде до главите? Чакайте да ви изпратя. Няма, ти ще пишеш. Аз ще изпратя. Айде, ти пиши. Айде, пиши. Айде, на по-виждане, довиждане. Айде. Нищо не чувам. Нищо не чувам. Братчетно, какво правиш, бе? Пиша. Какво пишеш? Не чувам нищо. Нищо Пиши. не Айде, чувам. Джуниор, да си ходим. Не чувам нищо. Нищо не чувам. Не чувам нищо. Нищо. Вървиш отзади, има ли нещо, светни фенячето, виж. Така, гледай. Инго! Верке! Станахте ли, бе? Влизай. Аз изобщо не съм лягал. Защо? Онова нещо пак идва. Ай, какво? Скърца, какво? И аз направих нов часовник. Дизел с водно охлаждане. Сега работят двата и сверявам показания. Ей, добре ще сте тук. Идвам направо в гарата, да не бях нощна сте. Абе да ви разправя. Излизам аз до 6 да изпуша една цигара през почивката и гледам по турека. Там дет съм паркирал моята кола, различката. Седнали Мила пети и са качили върху нея и чупят турекче. И аз си викам, послагайте едно платнище, викам, дечица. Елай. И те ме послушаха. Дойдоха, седнаха, взеха си орехчета и като извадих чука. Ей! Начупих им орехчетата, начупих ги всичките. Човек! Ама, уредна ли са? Този чулал съм взел от магазията на гарата. С него ще направим капан, там отзад. А това е свирката от парния локомотива от Марча. Ще вържем едно въже към твоя парния насолник. Назад към чувала, като дойде оно нещо, ще заспъне въжето, ще го опъне и свирката ще свирне. Скачаме и го хващаме. Какво ще кажете, а? Какво бе, станахте ли бе? Не сме още пили, бе, ще го хванем гаранция. Като го хваните, елате и ви се обадете. Ще ви почерпя и бира. Защо да ти се обаждаме? Какво? Защото такова нещо няма. Как така няма? Да няма като има. И като го има къде?
Ти разбра ли? Разбрах. Кога разбра? Още с нощ. Как с нощи като нощеска стана? Не е важно какво е станало. Важно е какво става по същество. Какво става по същество, Филипе? По същество. Динко не може да спи. Да, защото има нещо. На този свят, Динко, има хиляди неща. Обаче хората си спят всяка нощ. Какво ми се пудиш насреща? Какво? Аз минах на нафта. Абе, нафта е важното, че си в движение. Май тя много топли. Трябва да добея. Трябва да... Сипай, братче. Много нафта гълта. Дизела си иска нафтата, сипи, така. Че ние с тази нафта щяхме да стигнем до крайната гара, да? И да се върнем. И да се върнем, да. Няма страшно, братче. Капана ще реши проблема. Хайде, Филип. Чено, идваш. Къде? Да сложим капана, как? Аз ще пазя в засада. Ти май се оплаши. Страх ли те? Не става въпрос за страх, Продане, А за какво? а за принципи. Значи, засадата е най-удобният принцип за действие. Стоиш и чакаш. Чакаш и като дойде удобният момент, хоп, и излизаш. Освен това, си има и предимства. Ако не дойде удобният момент, може изобщо да не се показваш. Да? Стоиш, има хора, които стоят цял живот в засада. Стоят и чакат. Какво чака? Какво чака? Чакат. Светът е пълен с засади и човек не знае откъде може да се покаже нещо или да не се покаже. Засадата е опасно нещо, не е за всеки. Някой идва! Метри в сантиметри. То е ясно, че не е на килограм. Да. Ти кой си? Твой ли е той имот? Да. Приятно ми е. Брокерска къща, Пепи и Ко. И Ко? Да. Аз пък съм Дин Ко. Така ли? Купувам ти имот. Как? Чакайте, ама той не се продава. Сбъркал си, мой човек. Всичко на този свят се продава. Аз ще ви помоля да спрете да мерите вече. Знаеш ли колко хора идват на ден при мен? Не. Купи, продай. Всеки ден ми се молят. Фирмата ми се превърна вече в молитвен дом. Да, ама тук нищо не се продава. Напротив, всичко се продава. Някои неща по-евтино, някои неща по-скъпо. Всичко на този свят се продава. Ти имаш ли представа какви неща съм купувала и продавала аз? Не. Имаш? Добре, сега ще ти обясня. Ела тук сега. Има сини сега да ти кажа. В Париж, Айфеловата кула. Нали я знаеш? Там, на десния й крак, съм продала 2 квадрата място на един от Сливен. И знаеш ли какво продава? Не. Пуканки на пъпа на града. Толкова е доволен вече 10 години. Продава пуканки и ми праща всяка година по една кошница с френски сужук. Я гледай как съм се оправила, а? Какво ще кажеш? Мадама, двора ми не се продава. Продавай, бе, мой човек, продавай! На един път в Индия, на Тадж Махал на двореца, там в парка,
продадо му също 2 квадрата място да продава захарен памук. Ей, толкова е доволен, а пък такава къща си построи. Но нищо де, скоро и нея ще я купя. Да, Аз обичам захарен памук. точно така. Ти обичаш захарен памук, аз обичам да купувам и да продавам. Продавай, продавай! Днес му е времето. Сега, Не. я ми кажи, това нещо още ли ти е в двора, а? Да, чувам го. Чуваш го? Защото имам един клиент, американец. И тия американци луди пари дават да си купят имот с още нещо. Продавай, продавай! Днес му е времето, казах ти, продавай! Ама аз не мога да го продам. Защо? Аз още не съм го виждал. Ама ти си много чуден човек. Не си го виждал, търсиш го, не знаеш какво е. Ама то докато му дойде времето да продадиш, ще бъде. Виж сега какво. Давам ти моята визитка. Ето, заповядай. И като решиш да продаваш, първо на мен ще се обадиш. Разбра ли? Разбрах. Добре. Забравих да ти кажа още нещо. Искаш ли да ти продам 2 квадрата място в София пред Народното събрание? Голям пазар става там, голям панаир. Ще продаваш сенки, свирки, все нещо ще продаваш. Не, нища. Нищо ще. Помисли си пак. Ай! И решавай. Решавай, че няма време. Братче, дай какво искаш от теб? Продам му това нещо. И как така да я продадеш? Странни хора, бе. Значи ние цял живот го търсим и не можем да го намерим, а тя тръгна на нашата да го купува и да го продава. Братчет му, какво е това стрела там, де те слагаш? Ами, слагам му малко тревичка, ако случайно се хване в капана Братче, ние ще го плащаме или ще го убиваме? Тревичка ще му слага. Ти какво правиш? Ами то душа носи. Ако толкова е гладно, не ще скърцам и ще твърчи. Чена, айде, отиваме да сложим капана. Айде да вървим. Тревичка ще му слага. Вземай чувала. Дай чувала да го стигнал да се фаща. Ела. Пак ли? Пак. Цяла нощ. Цяла нощ. Тихи стъпки, Да, тихи стъпки. Аз бих казал, че не се чуват, И аз бих казал, че не се чуват, ако ги чувам. Бих казал, че изобщо не се чуват, нали? Чуват се. Ай, пусти ме, бе! Пусти ме, ти казвам! Няма право да упражняваш да си! Пусти ме! Пусти ме! Ти от гълъбите ли си опаш? Какви гълъби? Ами от днес те тук опашка. Ама ти не си сигурен, че са гълъби, нали? Ай, пусти ме, вече, човек! Добре, не Пусти ме! Сте доволен? Спокойно! Абе, човек, те ми се пуска, бе! А как се? А по-внимателно, как се пуска? Не, пробих са! Нищо няма. Нещо съм тяло при вас. Не, защо си Що? Просто тъй. Момчета! Бъдете с повишено внимание. Ние отиваме да залагаме пак. Айде, вземи мъже. Айде. Ти как мислиш? Ще го хванем. Не. И аз така мисля. Ама не искам да се предавам, защото ако се предам, ще се побъркам. Добре, бачанак. Абе, ти що ли се предадеш, бе? Се предам? Ами да. На кого? Просто ще го чуваш, без да предприемаш нищо. Че до кога? Докато свикнеш. Аз докато свикна, ще ме откарат в лудницата. Абе, и то таде са хора, бе. Има хора, спокойно. Да ме откарат в лудницата? Ще останеш много доволен. Можеш да вземеш и часовници. Ами, нафта, въглища? Там има всичко. Не знам, би да си помислят нещо, като ме видят с тях. Те са свикнали. Взимай ги и тръгвай. Ако искаш, мога да те сложа още. Готово. Ще изчакам. Този път вече го гоним. Ай, този път заложихме капана, няма мърдане. И аз така мисля. Аз пък изобщо не мисля. Понеже на мен работата ми е такава.
че аз като седна в локомотива, пред мен са релсите и нито аз, нито пътниците мислим за нещо странично. Всички мисли са вперени в крайната цел и всички сили са насочени до достигането на крайната цел. И коя е крайната цел? Как коя е крайната цел? Последната гара естествено коя. Добре ли, като я достигнете, какво прави? Какво ме връчат? Като стигнем на последната гара, обръщаме се обратно и тръгваме на обратно. Ще друго какво направят? Да. Не е важно, Филипе, за къде си тръгнал. Важното е къде отиваш. Така е. По време на един престой на гара Роман, една жена се качила влака с любовника си. И мъжът ти дойде и се хвърли под влака. Да. И знаете ли после какво ме връча? Чакай Верка да ни чуи. Абе няма да чуй, тя готви. Важното е, че всеки знае за къде е тръгнал. Всеки престой рано или късно свършва. Затова спокойно си стоя в локомотива и чакам да чуя зеления сигнал. Как ще го чуеш? Продане той за гледане ли, не за слушане, бе? За гледане, ама аз колкото и да гледам, файда няма. Защото между нас казано, аз съм дълтопист. Да? За мен е зелено, червено, все едно и също. Да? Добре, как тогава разбираш кога да тръгнеш? Много лесно. Стоя си в локомотива, папкам си цигарата и чакам докато някой пътници се развика. Хайде бе, идиот! Не виждаш ли, че светна зелено, какво чакаш? И аз тръгвам. Глас народен, глас Божий, грешка няма. Какво стана, брачет? Нещо ще да ме изтрепи, бе! Ти се надига и можеш да повтори. Спокойно! Пускай двигателна дизела изтреща. Ами, ние тук си говорим, а никой не поглежда термометъра, че е станал на 46. Аз се усетих, че ми стана малко по-хладна. Как няма да ти стане? Много нафта гълта. Брачет, че той ако беше един дизелов локомотив, ние щяхме да стигнем до крайната гара. И да се върнем. И да се върнем. Брачет, какво беше той нещо, бе? Май забравих да обезвъздуша. Брачет, ти обезвъздушава, ама аз направо се насрах от страха. Аз безвъздух останах. Аз имам глушак, даже не чувам нищо. Глушак, каквото ми. Брачет, Че обезвъздуша. Тиго! Яла, тук ти бе! Чуваш ли какво ти казвам, бе, синя майчин? Дико, ела тук не се кри! Ти чуваш ли, на тебе ти говоря? Ела тук, Динко! Не се кри! Какви работи вършиш ти, бе, Динко? Я ела тук, бе! Ела тук, синя майчин! Продали ти каква работа е? нищо. Динко, я ела! Я ела! Какви са тия работи, бе? Я сега тук! Какви са тия работи, бе? Каква е тая суматоха? Цяло село говори, че си путнал. На кого? Не на кого, а на какво? И на какво? С твоите девоти ще опропастиш евроимиджа на селото. Ти добре ли си, бе, Динко? Добре съм, ама само дето чувам това нещо. Абе, аз какви неща за себе си като кметица чувам, не ти е работа. Ама се прави, че не ги чувам. То за това се ме кръстили Душанка. От клюки и доноси душа не ми остана. Ама аз наистина го чувам. Абе, ти чуй какво аз ще ти кажа на тебе. Какво? С твоите девоти ще опропастиш евроимиджа на селото. Само да ни усетят вестникарите, така ще ни опишат. Ами ако чуят и от телевизиите, да ти се изтипосате и тука, че после кой нормален англичанин ще си купи имот в нашето село, като ти по цяла нощ гониш някакви си каракожови. Създава суматоха. Ей, момченце, ще дойдат уния лудите природозащитници, нова червена книга ще напишат за твоето нещо. Ще ни извадят душичките, ще ни накарат кравите и козите без вънци да ги пасем, щото сме им смущавали биотоковите.
Ти, нали не искаш да пускаш одата на радостта на кокошките, че да се чувстват щастливи? Не. Ами ако чуете в общината, че преследвате някакво си нещо. Господи, никакви фондови и програми няма да ни светнат. Ще караме на въглища, докато се изясни. Ама душанкето не светят свърчи, кукумяка и куйкокрака. Динко, моето момче, ако ти светне един шамар, ще ти мине ли бе? Ами знам ли, може и пак да ми мине. Какво става? Който се е нагубил тъй? Помощ! Помощ! Абе какви са тия работи, бе хора? Ще се оплача от вас до Европейския омбудсман. Безобразие! Това е безобразие! Ще ви съдя в Хага! Спокойно, ще мине, скоро пак ще има избори. Спокойно. Какво? Ти що носиш този черпак? Взех го със самоотбрана. Де да знам кой е дошъл тук? Какво става? Какво искаш, кметица? Искам. Всичко наред? Да. Заложихме капана? Браво, браво. Айде, ще Абе, срещнах кметицата. И хубаво си залагаме капани. Ама, онова нещо от СО каже друго нещо. И какво друго нещо според тебе да Ами, например, Енело. Енело ли? Да. И какво? Его, те у нашото село кацат постоянно, бе хора. Къде? Онази вечер кацна и аз звъня на кметицата. И викам, Душанке, видях Енело. Тя къде го видя, бе? Дали си на пак ракия да си варила? Викам, надгара Роман го видя. Тя каза, що ме надгара Роман, те носят отговорност. Точно закана тя. Ти си лягай, не се занима. И аз долягам още две дамаджанки и си легна. Те, на следващата вечер кацнаха. Къде? От дома, задния двор, зад клозета. Аз бях в клозета в засада. Така? И както засаждам, и се чува. Как се казваш? Как се казваш? И ти? Ти какво? Аз мълча. А ти? Ти пак. Къде живее кметицата Душанка? И аз казвам, ей, там! И те ме разбраха и тръгнаха да я търсят. Аз им теглих на майна отзад и... Ами после? И после. После се появи на Динко нещото и стана нещо на абсолютно всички. Еми, аз се тръгвам. Ами то всички тръгват. То който се хване... Ами да, то ще се хване и без нас. Какво да правим? Добре, бе, ще ме оставите тук сам цяла нощ. Добре да спим тук, ли? Ние да сме. Аз ще остана да записвам. Не сега. То тогава, и аз ще остана. Ти като останеш тая бариера, кой ще я Кой дига? ще вдига бъде? Бариерата, пътя в ремонт от вчера и до края на месеца няма да я правят. Ти как разбра? Така. Винаги, когато разкопават, минават месец, докато се сетят, че са копали. Така е. После им свършват парите, що копали на други места, така че няма да я оправят скоро. Еми, то в такъв случай и аз да остана при вас. Защо да се Ще деля? останеш на Аз ще се направя къде на засада и се легна. Ами аз къде да... Добре. Пречетвайте ви има ли място? Да, аз ще викна Верка за отделата. Верче! Верче, Филипе, ела. Дай ти помогна. Виж какво, братче, ти, що не вземеш да дойдеш при нас в ЖП, а? Какво ще кажеш? Отначало ще бъдеш стрелочен, а после може да те направим и спирач. В ЖП, в влака нищо не може да се качи от движение да ти обърка живота. Какво ще кажеш? Абе, мислех аз по този въпрос, братчета, но И какво? и това няма да ми помогне. Ако аз съм почнал в ЖП-то преди да съм го чул, може би щеше да излезе нещо, но щом веднъж съм го чул, все за него ще мисля. Верче, айде, Верче. Че аз лягам, няма да ви преча. Айде, по лекичка. Аз ще легна при сестра си. Ама ти там. Айде, айде. Айде, ще дойда да ви запозная. Айде. Занимавай с часовниците. Да, сега ще видя какво. Само внимателно. Айде, татко, айде, ела.
Опитвал ли си моя метод, Какъв? Ами да го чуваш и без да предприемаш нещо. Опитвал ли си? Ама опитвах, бе, баджанак. Какво ли не опитвах? Ушите си запушвах. Главата си завирах. Нищо не помага. Чувам го и това е. Пълна безпомощност. Кажи ми, по-голяма безпомощност от това има ли? Има. Каква? Абе, като му дойде времето, ще ти кажа. Айде са лека нещо. Баджанак, спиш ли? Гара Роман! Който ще слиза да слиза, Гара Роман! О, братче, таман бях задрямал. Ай, скара ми я къла, може ли те заспал човек? Искам да те попитам нещо. Какво ще питаш? Питай. Ей, кажи де. Ами, Ти какво реши за житето, а? не за това. А какво? За оня искам да те попитам. Кой бе? Оня, дето се хвърлил под влака. Оня, нищо нямаш. Дойде транспортна полиция, измъкна го и това е. А как така на парчета? Какви парчета, бе, братчет? Удари една бира студена на бифета и нищо му нямаше, човека оправи се. Нали бил прегазен? Прегазен? Не, кога съм казал, че е прегазен? Той се хвърли под влака, когато беше на престой на гарата. Айде заспивай. Ей, какво нещо е животът, майка му стара. Уж свършваш, а пак започваш от начало. Пиеш една студена бира и няма умиране. Няма. Ей. Умря ли? Я дай сега този чаквак нещо, ако е свършило. Нищо е свършило още. Най-после един да заспи спокойно момчета. Верно е, братчета, ще му улекти най-накрая. Той къде? Че тук беше. Тук беше, ама го няма. Динко! Братчета, Баджанак! Той сигурно е в засад. Къде си, Динко? Динко! Жив ли си е, братчет? Подвигна ли? Баджанак, жив ли си е? Братчет, ти що ни каза, че си тия? Тук щяхме да почваме пак да бъдете от начало. Вижте му главата, колко е деформирана от черпака. Същото си, даже е станал по-хубаво. Нищо. Братчет, ти що ни каза, че си вътре на чувала? Кога? През цялото време ли беше вътре? Защо не извика? Ма кога, Матако? Абе да се отворя устата и бам с черпака! Так му да кажа нещо и бам с черпака! Ей, не знам кой дръжи с този черпака. Да не става на пихтия. Ама той черпака не беше моята пипа, го да ми е свърпа. Да, ама кой удреше с него? И ти удреше, аз всичко съм записала, да. Ама те казаха, че умряло. Казахме, че умряло, ама ти бая се му решиш. Много.
Братчето, а ти какво правиш вътре в чувала? И аз не знам. През цялата нощ беше вътре. Ами след сутринта реших да обиколя да видя какво става. И реших да надникна. И какво? Нищо. Я чакай, рекох, да видя по-добре. И като се наведох, Какво? нещо ме бутна. Братчето, тя гравитацията да бутнала, бе. Сигурно. Дай после и на мене нещо да ми бутна. Най-после. какво е станало тук? Нищо. Нико, какво е станало с тебе? Нищо, маменка. Да не си се бил с онова нещо. Не съм. А какво тогава? Кой те подреди така? Не знам, беше анонимно. Как така не видя ли? Как да видя през чувала? Чувала ли? Какво се прави там? Кой те вкара в чувала? Никой, сам влязох. И защо? За да видя какво има. И какво има? Нищо. Какво? Я виж така черпака на какво. Нищо, малко се купим, спокойно. Аз много леко го ударях с черпака, ама те сегашните черпаци ли са? Добре, ти черпаци. Живаш и мъда. Значи така, вие сте го били. Черпака, не вие сте го нищо сте го направили. Какво да идвам? Да ти опият ли искат? Перце, ела, тук ела, Перце. Не ви е срам, а? Филипе, да го убиете ли искате, бе? Ама ние за него добро го Какво бихме. добро, бе, Филипе, какво добро, бе? Да го убиете ли? Ела ме върнете ме. Ти ме биха за моето добро. Перце, ела, тук ела, кака. Вижда, добро, ела, Перце, ела. Ей, сега ще ти прочита всичко какво е това. Да, значи, навил се той на чувала и центъра му на тежестта се е изместил и го е дошла. Спокойно. Ще му наместят центровете. Аз ги познавам тия, дето намесват изместни центрове. Даже ги повиках. Сега ще го отгледат и ще му наместят всички центрове. Нещо щупено ли има? Какво ще му намества? Не, нямам, нищо ми няма. Аз знам, че нищо ти няма и за това ги повиках. Ама ще ми бият ли инжекции? Не, абсолютно нищо не се усеща, освен крайния резултат. Хората са много внимателни, с бели престилки, така и така им кажи, Филип ме праща, те знаят, даже и с кола ще те откарат. Защо с кола? Той да не би да не може да ходи, а? Че като гледам може, ама пък ще пращат кола, що да ходи пеш? Що да ходи, Да, като има кола, за какво да върваш? Да. Каква кола, бе, Филипе? Бяла, удобна, с буркан отгоре, има място и за лягане. Братчето, какво го мислиш, аз ако бях на това място, тръгвам веднага. Значи какво пак ти пречи да пеш? Абсолютно нищо. Ако искаш, ще дода за кораж с тебе, Внимавай! Прекъде го загъна. Най-често задават въпроса да бъдеш или да не бъдеш. Нали знаеш верния отговор? Знае го, разбира се, как да не го знае. Да бъдеш. Не е така. Как ще не? Не значи, тогава да не бъдеш. И това не. Верният отговор е: никога не съм мислил по този въпрос. Запомни ли? Запомни. Я повтори. Никога не съм мислил по този въпрос. Айде да тръгваме. Нико! Верке! Кога ще се върнеш? Ами не знам когато ме пуснат. Нико! Верке, ти ме замесвай. Добре. Грижи се за часовниците. Те не трябва да изостават, защото ако спрат, няма да знаем как минава времето. Хвърляй въглища. Верке! Ще хвърля. Те и без това го дадоха да се захлада. Нико! Верке! Верке и нафта наливай! Наливам и нафта, да. Нико! Верке! Няма вече. Няма, ела. Заминаха. Не е добре, Милия. Не е добре. Много сте го били по главата и говори несвързано. Ще бъда, няма да бъда. Вече виж сега ставаше въпрос за друго нещо. За какво друго нещо? Всичко идва от онова нещо. Откакто се появи, всичко се промени. И аз съм така. Ама аз защо не разбрах къде отиде бърчера? Какво да разбравя, че? Отиде да му наместят центровете. Според мен нямаше смисъл
По-добре да беше дошъл направо при нас в жепето. Той при нас е голяма лудница, ама само по празниците. Така е. Като се върнеш, ще го пратим и при теб. Само в жепето е мястото на врачеда. Само там щяха да го правят. И релсите ти релси, и пътят ти път, и скоростта ти скорост. Ходиш къде ходиш и пак се връщаш там, откъдето си тръгнал. Ей, как хубаво измислено. Като се замислиш, няма никакъв смисъл. Но ако не се замислиш, има. Само в жепето е мястото на врачеда. Само там щяха да го правят. Да? И там, където го прати и продане, не е лошо, бе. А ти къде го прати? При едни мои хора. Ами като са твои хора, що не отидеш и ти? Аз вече бях, сега е негов ред. Ти мислиш, че не разбирам, а? Защото го бихте. Защото чувал разни работи, пък вие не ги чувате. То и аз не ги чувам, ама му вярвам. Я виж какви часовници направиха. По-рано изобщо не забелязвахме как минава времето. А сега вече забелязваме. А ти, Филипе, какво си направил в този живот? И какво? Дигах и пусках бариерата, какво да го направя? А ти в продане? Какво аз? Само се возиш като куфар по влаковете. Как така се вози? Аз ги управлявам, бе? Управляваш ги, ама по релсите. И аз се опитай в този живот да излезеш извън релсите, поне те видим тогава. Ти чуваш ли се какво прикарваш? Чувам се. Как да изкарам влака извън релсите? Нали ще вляза в затвора? Искам да върнете мъжа ми веднага. Разберете ли? Веднага. Вече, ела сега, успокой се. Те като им свърши срещата, ще го пуснат. Само събеседвания провеждат там. Спокойно, не се притесни. Давай, Бабишка, давай! Всички напред, всички! Там напред, Бабишка! Още малко! Ей, да не гъмна! Още малко! Край! Край! Сядай почивка! Дигнахме на лягане, почивка! Ей, много работа сме свършили в жепето, много нещо и продължаваме да вършим. Ето вчера, например, на предната смяна, нататък закарах въглища, а насам докарах дървен материал. Днеска пък нататък закарах въглища, а насам докарах дървен материал. Добре, де. Ама композицията е по-дълга, значи едновременно можеш да закараш натам и дървен материал и въглища. И да ги закараме един път. Да. Не става, Филипе. На мене ми плащат на курс. Как така? Само въглищата ще оправят тая държава, Филипе. Само въглищата. Веднъж на празника на жепето, нашия директор каза така. Нашите локомотиви са като локомотивите на историята. И свирката им ще оглася историята до победния край. Не жалете енергия, а сипайте въглища. И аз какво мислиш направих? Тогава бях на големия локомотив, парни. И като надувам нея свирка. Ама надувам ти казвам, от единия край на историята, че до другия и хвърлям въглища. Хвърлям въглища. Хвърлям въглища. Пищи от нея свирка, казвам, пищи. Аз хвърлям въглища. Ей, цялата история опищяхме от край до край. От време на време, Филипе, хвърлям криви дърва. Защо криви? Защото има и завой. И пак хвърлям въглища. Хвърлям. Лети, оня локомотив. Лети. Тихо, да не гръбни пак. Предпазния клапан. Предпазния клапан за това. Чухте ли нещо? Се чува? Чувате ли? Нещо идва. Аз го чувам.
И аз го чувам. Какво? Како Петро, ти си в тялото. Какво тялото да взема? По-нещо тялото, а ние сме тебе с Добре, аз чакам тук. Давай, дръж го! Дръж го! Чакай, че щупихме часовника. Май го довършихме. Дали? Свърши, край. Филипе, я го провери. Пулс има ли? Има съвсем слаб. Стига му можеш и без него да остане. Динко! Господи, убиха го! Но той май не диша. Диша, нищо няма, ама от страх не смее да се обади. Миличък! Какво? Жив ли си, братчет? Защо питаш? Амче, Да, братчет. аз знам защо! За да те набият пак! Няма От верно. тази сутрин до сега 2 пъти те бият, какво ще стане до вечера на сутрин? Няма ви. Братчет, ти що? Абе, Баджанак, ти що се върна, бе? Кажи де. Там не беше ли хубаво, а? Беше, ама имаш само едно място и шейно го взе. Защо пък шейно? Не знам, питай него. Ти не го ли пита, бе? Питам го аз. Той? Не казвам. Само когато ни я попитаха кой от двама ви е за шейно, каза аз съм за Сада и те го прибраха. Че нали на шейно пък нищо му няма, нищо му няма. Той само така изглежда. Колкото по-добре изглежда един човек, толкова по-зле е положението. Филипе, ти, например, много добре изглежда. Сега не става за мене продане. За какво Става въпрос за Дивко. А Шейно защо прережда, бе? Ако се беше обадил на време, щях да го предвидя. Хайде. Баджанак, ти не каза ли час да пращам, бе? Казах им, А ти? братска ти много поздрави, питаха как си. Добре, викам. Що ме добре, пак ще го вземем, ама сега няма го място. Така ли каза, бе? Какво ще така? Тия хора не са добре. Ти защо говориш сега, бе, Динко? Защо не ти казваш? Що те прегапаха и тика? Ти добре ли си, братчет? Добре ли си, а? Много съм добре. Нищо не чувам, даже и тъй като съм бинтован и земетресение да стане, няма да чуя. Няма да чуя. Аз във всеки случай извиках доктора. Той каза, че е на кръщение, ама като свършило веднага ще Какво си направила, без не е право за тебе? Той не идва. Верке! Да. Да са те изтекли одитела! Не. Какво ста? Нищо ми няма на мене, доктори, нищо, ама Динко малко Динко, пострада да го докторе, превиждаш. Ето я, докторе. Ето. Дишай. Не дишай. Дишай. Не дишай. Не дишай. Не дишай. Не дишай. Ама как така не дишай, докторе? Не сега, че го превикам и сега да не диша. Не дишай! Ще се отдаваме. Докторе, моля ти се, дай ми нещо да не чувам това нещо. Може, но за това трябва специална 90 градусова рецепта. 90 градуса? Верке! Да. Шантата. И сега. Я да. Я тук. Ето. Докторе, дай на нас. Докторе, дай на нас, и не го чуваме. Дай на нас от лекарство. Филипе, дай ли? Благодаря. Аз искам, докторе. Вземи, Я го чувам. Вземи. Докторе, ами за мене? За тебе другия път. На тебе не се Може полага. сега.
Ако имате и други оплаквания, знаете къде да ме намерите. Заедно, докторе. Благодарим ти, докторе, стига толкова. Чангата! Ето, доктор. Господ здраве да ти дава. Чудно нещо е лекарството. Като ти светне пред очите и вече не чуваш това нещо. Аз вече не го чувам. Вие чувате ли го? Не. Филипе, ти чуваш ли го? Не. Така. Филипче, кажи ми. Елате с Пепо у дома. Имам от този елексир още. Също. Отлежава на много. Много добре. Бъде марш. Стоп. Филипе, ти ме уважаваш. Уважавам, това разбира се. Много добре. Стоп. Какво? А везе имаш ли? Не се. Пак ще намерим омазата има си. Добре. Айде марш. Нищо не чувам. Нищо не чувам. Нищо не... Динко, аз ще отида да ти сготвя нещо. Сготви, ама да не е нещо. Добре, няма. Хайде. Усещам. Нищо не усещам. Усещам. Вие пък коя сте? Усещам. Аз след толкова спои нищо не усещам. Усещам. Това да го звучи вълни. Ко? Мезофилични твърдения. Диагонални преплитания. Май, усещам, че ме бодалкаш. Усещам. Пак реалност. Ти усещаш, ама мене ме бият. На мен световете ми говорят. Я да ти обърна полюсите. Усещам. Стягане под кръста. Стани. Седни. Наведи се. Опъни левия крак. Левия. Усещам, че нещо те мъчи. Да, онова нещо. Сега то е около теб и ще търси контакт. Нещо ме клъцна. Динко, коя е тази? Има претрахорални преплитания. На дифузиите. Сега намесвам чакрате. Готово. 50 лева за услугата, госпожо. Колко? 50. Я да се махаш от тука. Госпожо. Я да се махаш от тука. Ще ти дам на теб. Така ще ти обърна полюсите, че ще се научиш. Хайде, изчезай. Ами тебе, я да ставаш. Какво си се изпружил такъв? Аз ще му готвя, а той тръгнал по разни екстрасенски. И те е срам. Хайде, марш къщи. Можеш веднага. Ще видиш ти бе. Марш.
Ей, скара ми акъла, брачет. Додох да... Брачет, какво е ти нещо? Направих нов часовник. На ток. Работи вечно. Вечно. А като ти спрат тока от енергото, как ще работи вечно? Минавам на батерии. А като свършат батериите? Сменям ги с нови и пак тръгна. Вятър работа, брачет, вятър. И в парламента, като ги сменяме често, защо не тръгват работа? Ела. Ела да ти разказвам. Аз пък сънувах сън и знам как хванах на това нещо. Така ли? Как изглежда? Ами как изглежда, брачет? Абе да ти кажа, ми помня, то сън, забравим, но помня как го хванах. Как? Ами, направих нов план и сега ще ти го разкажа, да дойде и Филип. Дали той? Или някой той? Виж ми, брачет, този сопите. Филиове. И спя още, ела, изкара ни акъла. Тък му разправям на брачета, че сънувах сън, как ще го хвана. Пак го хвана! Аз сопите! Аз изкарам я акъла. Знам, че са казаха, че са да прибавят, видиш. Не са. Аз сам се предадох. Излязох от засада. А що са върнали? Там не беше ли? Като отидеш, ще видиш. Кой каза, че отида? Те така казаха. Който е бил тук, пак ще се върне. То с път не са познали. Никой никъде няма да ходи. Елате, сядайте. Имам нов план. Видях го на сън. Тък бях разпочнал да разказвам как ще го хванем. Какъв съм? Ще разрушим тавана. И от това нещо, като дойде, ще падне вътре в стаята и ще скочим, хващаме го и готово. Ма ни как ще живеем без покрив? Абе, нов ще ти направим после, брачет. Важното е да го хванем. Ако е невидимо? Как така невидимо? Нали браче да го чува? Ще посипям стаята с габърчета. От днес големите тапицерски. Онова нещо ще дойде, ще стъпи, ще излопка. Говори ли са и го хваща. Край. Брачет не става, Вирка ще ме уби. Брачет, ако Верка не те убие, онова нещо ще те довърши. Ама аз имам и други план. Да, не си сънувал още нещо. Сънувах, Филипе, защото аз като се ядосам и като съм нервен, сънувам потисване едновременно. Един черно-бял, един цветен и един кълбойски. Да. Брачет, май ти си за там, бе. Защо е, Филипе? Брачет не ще кълбойски, нали няма са баря никаш. Добре, тогава имам други план. То скарнал, виждаш ли? Взимах го от джепето. Ще го лъжим към тръхопоста на гара. Ще опашим тук целият двор, тоалетната, допредната къща. И онова нещо като дойде, ще се оплетя в канала, цигам шантере, тока ще го утре. Какво ще кажеш, тя? Аз съм засада, бро! Аз чувам засада. Разгледай, ще да се върна. Ай, добре, дошъл. Айде, Какво става? Какво са тия кабели? Ще правим на бъргако! Едно кабел, бе!
течение шуми. А това течение, я погледнете. Той е издигнал сламата от двора, че чават до звездите. Не може да се стигне до звездите. До звездите се пътува хиляди години. До звездите. Защото първите сламки са тръгнали към звездите още преди хиляди години. Защото това не е обикновено течение, а космическо. Течението е наистина силно. Да, от космическо течение се изтива най-лошо, защото хората нямат имунитет към космически течения. Космически течения няма. Защо да няма? Защото в космоса няма въздух. За да има течение, трябва да има въздух, който да се движи. А в космоса има само абсолютен вакуум. Точно абсолютният вакуум изсмуква въздуха от тук. Млъкнете ме. Няма да хванем нищо, защото няма да го чуем. Ма, как ще го чуем? То сега, виж, че не цвърчи, а шуми. Ето, нали чуваш? Ами, ако е тук, няма смисъл да чакаме повече. Няма. Да започнем да го хващаме. Да. Как? Еми как? Лесно. Хайде, ставайте тихо. Вземайте сопите. Добре. Чакай сега. Айде бързо сега, бързо. Тихо. Наведете се преди това. Така. Филипе, ти по десния фланг. Гледаш да го изтикаш към тоалетната, насам да дойде в кабел. Ама аз? Тихо, ти по средата. Айде. По моя команда. Левия крак напред. Ходо! Марш! Пазвай строя! Сети са! Пазвайте се! Айде. Готови ли? Внимавай! За ремонтен. Айде, дай Ще го. повторя. Давай. Ще става. Колко му дадем? 220. Дай му още 20 от И тези. от мене 20. Хайде, 620! Айде 380. Да, айде, давай. Динко! Нещо гръмна и тук спря. Как няма да спрем, Алек? Нали тока го довърши? Край свърши. Свърши! Свършихме го. Ударихме бука. То свърши, ама аз не съм свършил още изготвянето. Сега, Кажи ти. най-важното е да го забравим. Ами добре, Еми добре. щом вече го няма, аз предлагам наистина да го забравим. Ето, аз, например, вече го забравих. Ами, и аз го забравях. Ами, Да. то и аз го забравих. Ето, Да. въобще не се сещам за него. Добре, не стига сте говорили за него. Какво да правим, да мълчим ли? Еми говорите за нещо друго. Добре, не? Добре, ето аз ще кажа нещо ново. Кажи. Аз, например, утре ще пътувам. То това не е много. Да. И ти пътуваш всеки ден. Добре ли някой друг да каже нещо тогава? Ами, аз, например, утре пак ще готвя. Ама вие, нито и го знаем, ти готвиш всеки ден. Всеки ден два пъти. Така. Ами, помните ли, братчета като влезе от чулала, като помислих ми чулала нещо? Ама тъпа кой не ми кия чарпак. Ей, какви чарпаци имаше едно време. Така ли? Ами, Помните ли шейно като влезе у примката? Ама не си сигурен, че бяха гола. Да каже нещо, айде. Ето и късента идва. Идва братчет, идва есен, да. После ще дойдат и дъртовете. Да. После зимата и студовете. Какъв някой машина на зима. Добре, че поне покрив имаме. Да. Абе, хубавото е, че все пак го прогонихме. Така е. Никой не издържа на такова. Права си, напрежение. 220. и от мен е още И от мен 380. Шал за моите прослужени години, аз толкова с отпуска нямам.
Да. И като го прогонихме, какво? Какво, братче, няма? То сега е още по-зле. Защо? Как? Часовниците се спряха. Толкова труд вървих по тях. Ти, баджанак, поне нещо си направил. А аз толкова години дигам, пускам, дигам, пускам. Бариерата. От това по-голяма безмислица има ли? Поне да бяха сложили семафор. Така е. Но има и неща, които са смислени. Какво, например? Например, растенията. Те съществуват, за да ги ядат животните. Животните съществуват, за да ги яде човека. Човека съществува, за да яде животните. Животните съществуват, за да ядат растенията. Ние избираме депутати, а те ни задат чушоните. Те съществуват, за да ни ядат нас. Да, точно така. И в яденето няма никакъв смисъл. Ето, вчера ядохме и днес пак сме гладни. Да, аз съм гладен, да. Всеки ден готвя. Половината от живота ми минава в готвене. Ако живея 100 години, 90 от тях ще готвя и само 10 ми остават реално. Да. Ами, аз тогава тръгвам. И ти пък къде тръгна? Ами, тръгвам си. Писна ми. Писна мисля ми да обикалям безсмислено изцелената писна. Ти кога си пътувал изцелената? Всеки ден, как? Как кога? Всеки ден, даже сега съм там. Тръгвам. Тръгвам, каквото ще да става. Ронане! Да, спри! Хора, не дейте така. Ако ще тръгваме, нека тръгнем всички заедно. Добре, ще тръгнем, но първо, трябва да ви кажа нещо. Какво кажи? Ами аз мисля, че не сме го оплашили. Така да не сме го оплашили 380 волта. Ами така, ама, токът е променлив, нали? Променлив е, да. Тебе като те удари ток, се променяш. Променяш се, да, то... Да, ама отиваш и пипаш пак, нали? Пипам, да. Така. То и аз така. Като включа печката и се ме бие тока, ама какво да правя? Готвя. Ама Верки, ти защо ли си ми казала? И какво да ти кажа? Ти или правиш часовници, или гониш онова нещо. Да. Пък аз все готвя. Хайде да се опитаме да го примамим пак, а? Защо да го примамваме? Защо? Аз и без това съм засада. Ако се появи, хоп, и ще го взема в гръб. Ето. Да. Знаете ли нас как ни примамват в железници? Как? Я кажи. С поздравителен адрес. Цяла година, през цялата година, престой след престой. И режат от заплата. И тъкмо ти писне. Иде ти да им телиш една майна. Иде празникът на железница. Съберем се, отчетем грешките и накрая поздравителен адрес. Колко трябва на човека, колко душица носи, да му кажете те 2-3 хубави думи. И пак всичко тръгва от начало. Престой след престой. Всичко е борба и оцеляване до следващия поздравителен адрес. Това е. Добре, какво предлагаш? Филип, предлагам. Аз нищо не предлагам. Аз свикнах да ми режат от заплатата за престой и това е. Какво да предлагам? Какво нещо е човек? Цял живот търсим онова нещо, което сме изгубили, а то си е вътре в нас. Мразим се, обичаме се, имаме го, нямаме го. Някои ги вкарват в лудница, режат ни от заплатата, други пък се отнасят боя и така, без причина. Ама ние не. Продължаваме да търсим онова нещо, което сме изгубили по пътя. Динко. Верке. Динко. Верке. Динко. Верке. Динко. Верке. Динко. Верке. Динко. Динко, бе! Чакай, спокойно! Това правим сега!
Ей! Какво нещо е живота? Ето за това си заслужава да се живее. Джуния! Ела тук! Ела тук! Ей! Леко! Ето за това си заслужава да се живее. Ей!